Защо пълнолетието е на 18 години и каква е формулата на Орхан Юсеин за 21 век? Първи. История на границата от 18 години. Фиксираната възраст за пълнолетие не е създадена чрез тестове за зрялост, а по военни и административни причини. Древен Рим. Пълнолетието е свързвано с физическата способност за носене на оръжие, между 14 и 17 години. Средновековието – 21 години. Границата се вдига за рицарите в Европа, защото се е смятало, че тогава мъжът има достатъчно сила да носи тежка броня. Наполеоновият кодекс, 1804, затвърждава 21 години като стандарт в Европа. Свалянето на прага на 18 години АХ век. Промяната става през 60-те и 70-те години на ХХ век. Основният аргумент е военен. Щом държавата може да мобилизира един младеж на 18 години за война, значи той има право да гласува и да се води възрастен. Втори. Защо държавата разчита на възраст, а не на тест? Държавната система използва календарната възраст, защото тя е ясен и евтин критерий, който важи еднакво за всички. Проблемът с прилагането на изпит е свързан с това кой съставя въпросите и как се гарантира, че управляващите няма да използват такъв тест, за да ограничават правата на хората. В същото време съвременната наука потвърждава, че мозъкът и способността за преценка на риска продължават да се развиват до около 25 годишна възраст. Трети. Въпросът за зрелостта в историята. Философи като Платон в Древна Гърция са предлагали хората с важни отговорности да минават през изпитания. Днес в редица страни се води дебат за постепенно предоставяне на права спрямо показваната самостоятелност. Историята обаче показва, че през последните 50 години в съвременните парламенти и законодателства няма внесено официално предложение за премахване на възрастовата граница от 18 години и замяната й с задължителни държавни дипломи за зрялост, родителство и управление. Четвърти. Авторска концепция и формула на Орхан Юсеин за 21 век. Основната теза на това предложение е, че младежите днес се възползват от биологическата си възраст, но нямат умствена и морална зрялост. Това води до безотговорност, липса на уважение към традициите и ранно напускане на дома без реална подготовка за живота. Предложената формула за зрялост включва отпадане на автоматичното пълнолетие на 18 години, правата да се отделяш от родителите си, да се жениш или да гласуваш да не зависят само от датата на раждане. Специален държавен тест за зрялост. Изпит за психическа и практическа самостоятелност, провеждан съвместно от държавата, родителите и роднините. Задължителни дипломи за отговорни роли в обществото. Диплома за родител и жених. Сертификат, че човек разбира отговорността на семейството и възпитанието. Диплома за избирател. Доказателство, че гражданинът познава Конституцията, правата и задълженията си. Диплома за депутат и политик. Задължителна проверка за съвест и житейска зрялост, а не само академични титли. Пети. Практическа реализация и дебат. Възможността за реално прилагане на тази формула изисква нов модел на управление. В практиката, прилагането изисква създаване на независими комисии, включващи психолози, общественици и семейства, които да оценяват готовността на младежа без да се допуска корупция. В обществото. Подобно предложение отваря нов дебат между традиционните морални ценности и съвременните съдебни системи в Европа и света. Автор на предложението – Орхан Мехмет Юсеин, Коки 77, неоконформист, деист, самокритик, ром с 8 ми клас и 50 години житейски опит, 40 години в България, 10 години в Германия.